Аз съм Мария Галева и ви представям един изключително функционален, практичен и удобен тренировъчен инструмент от серията SamoFit Premium на Станимир Михов. Тренировъчните ластици са комплект от 11 части, който се предлага в два варианта. Първият е съставен от латекс с общо съпротивление 68 кг, а вторият е съставен от термопластична гума с общо съпротивление 45 кг или 68. Всеки комплект съдържа 5 броя ластици, различни по цвят и съпротивление, като всеки ластик е с подсилени краища, карабини за удобно и лесно захващане и маркировка за съответното съпротивление. 2 броя професионални ръкохватки с унакотяващо покритие, 2 броя ленти за захващане към глезните с широки и здрави лепенки, система за лесно и бързо захващане към всякакви врати и прозорци и торбичка за компактно съхранение. Независимо дали сте начинаещ или напреднал, дали искате да изчистите излишните мазнини или да натрупате чиста мускулна маса, комбинирането на ластици с различни съпротивления ще ви осигури максимална ефективност за всяка тренировка. Функционален и компактен, този тренировъчен инструмент от серията Strong and Motivated на Станимир Михов ще бъде с вас във всяка една ситуация, независимо дали сте решили да тренирате в домашни условия, на открито или често ви се налага да пътувате. А сега ще ви покажа част от моите любими упражнения. Once it came to me.